Ама, не бе, Луче, на сорци нико с намалени. 5 лева, 5 лева. Е, но скапо ме давате. Де е каладжиста, на? 5 кубика дърва тогава. Тогава 5 кубика дърва. Ако не се мен, дай ти ме стигне до тя ни долу. Значи го в тя в BTV. Андоле, Андоле, тя ти га! Не бе, ще да, буди пайка взимат! Бете, Дитра! Не съм ревни! Гета! Подналепит! Зеле! Дай да ме снима! Ари бе, но Кио, ари бе, Кио, жената те чека, бе. Кале, дръж го, кале. Чакай, чакай, аз си я зарадам. Дай надолу, дай надолу, дай надолу, дай надолу, дай надолу, дай надолу. Ha ha ha.